Thanks. Епа, живи и здрави. Добре дошли на всички. Look at that. It's amazing. But the snow coming off those peaks is a bad sign. Това е Tomb Raider. По-скоро Rise of the Tomb Raider. Тази нова, която излезе тази година. Е, набичал съм графиката колкото се може повече, дано да на YouTube не развали качеството. Но съм се постарал всичко да е на готини настройчици, за да ви е приятно. Въпреки че процесора ми потъл някаква като шибана патка върто. Но ще се опитам да видя играта, дали ще ми хареса. Ще се опитам, това ще е много тъпо изречение. Ще опитам да не ги прекъсвам и да слушате тия работи, но... Да, ще видя дали играта ще ми хареса, всъщност и ако ми хареса може да започне някакъв епизод, защото в принцип се кефа доста на Uncharted. Голям фен съм на Uncharted. Tomb Raider не съм играл от... много години, пичове. Сигурно не знам последния Tomb Raider, който излезна през 2007, не спомням кога. Го гледах... Добре, хвана се. Също не се хвана. Добре. I'm here. Добре, хвана се. I'll climb down there and get you. No. It's too dangerous. Еми да, точно. Какво направих, брато? Исках нагоре да отида. Добре. Още буквално... Добре, явно си има някакви стратегики. Още така в първите 10 секунди в играта ми аз... само Space страната стана. А, окей. Защото в принцип в Uncharted трябва да натиснеш нагоре Space, естествено. Търне Space, ами Хикса. Как трябва да скача? От тук сигурно. Окей. Поне съм жив, де, това е важното. Да. Ще ви играта как? Между това доста така ме кеф играта, като... като идея! Ооо, това беше слоумоушен ли беше или просто аз съм глупак? Мерси, пичага. Пак трябва да се изкача нагоре сега. Това представам си се случи в реал лайфа. И сега такъв фани ми ръката и тя такова се размазва и той печагата поства в Вайнче или го поства в Снапчат, как тя се пречупва върто. Толкова до там е стигнал света. Добре. Ще се опитам. Добре. И може би още нагоре трябва да се изкача. Колко минали път ли ще ми хванеш или? Добре, аре да. Не! Добре бе, брат. Вот, никак... Аз съм най-големия олигофрен, брато. Аз съм единствения глупак, който в самото начало на играта ще е толкова голям глупак, брат. Може да скочиш нагоре, Лара? Благодаря ти. Моля те, хвани се. Добре. Е, просто си игра с механиките. О, играта между върви стабилно. Очаквах да върви чак толкова стабилно при положение, че очаквах. Мали процесора ми да ботал някаква като шилна курва. О, да, хванах се отново. Малко физиката е... курс за физиката в тази игра, ама... Добре, печага. Дай сега. Искам да ме хванеш обаче. Може ли да ме хванеш? Пълъса. Ау! Добре, хванаме. Е, мерси върто от третия опит, мисля, че успяхме на екрана. Или там ще студи. Не, пречуках се два пъти, три пъти даже и вика, are you okay? Не, брато, щупих си краката. Are you okay? Според тебе окей ли съм, глупак? Окей. Готово се направим между тигричката Square Enix. Тоест някак малко ме дразни, ама... той предава така малко по-реализъм. Дженерейтнаха за пещери. Моля се YouTube да не развали качеството на това клипче. Наистина се моля, за да се насладите на хубавото качество, което аз в момента виждам. Защото знам, че YouTube ще го развали, бро. Той ще развали целият кеф.
I guess if I was gonna hide a lost city, this might be the kind of godforsaken place I'd do it. I just hope Trinity hasn't beaten us to it. Jesse vaped na ultima questão. We're close to something, Jonah. I can feel it. Just this last stretch to the top. All right. Let's see what's up there. Jonah Hill. Feels pretty solid here. Jonah, keep close to the wall. Okay. Looks like we climb from here. Ah, пак трябва да скачам, аз съм най-слабия в... Right. ...кото иде в тази игра. Let's do it. Добре, успяхме жив. Вау. Аре, Джона, идваш ли? Не те виждам, а се надявам да дойдеш. Ай, бъде видя. There's lots of loose ice up here. Let's take it slow and steady. Just stay with me. Между другото, вече не снимам сварам с бандик... Ау, what the fuck? Това трябва да направя такова, нищо не тръща. Вече не снимам сварам с бандикам, поне този клип ще е тест за бандикам, да видим как ще върви. Макар ще направих някои теста при е така без да качвам клипчи. Изгледаш, окей. Клипчите са по-малки от сравнение с фрапса, но на качество не знам как са. Не! Рип! Добре. Не, наистина съм голям глупак някакво. Не мога да скачам. Не ги разбирам физиките на тази игра. Значи не е като Uncharted. Uncharted е много по-лесно и не може да се пречукаш това. Реално, за какво ми е да ми е трудно да се катера някакво? Просто улеснете, за да ми е по-готино. Да мога да свършим тази тъпа част с катерането и да стигам до самата готина част на играта. Така. Добре, сега. Хващам се тука. Така. Тук мога да се... И сега скачам нагоре и се хващам. Добре. Тук няма много вариант. Туалет, ако не се щупи и сега не стане някакво нещо ново. О, не! О, как познах! Джона, Ой, ми кажа, че трябва да скачам пак някъде. О, не, брато! Моля ти се! Как така трябва да го скоча това? Ти болен ли си? Shit! I don't think I can make that jump. Е, верно ли е, дебелия? I'll anchor a line for you at the top. All right. I'll give you some slack. Може ли просто да почнем с тренаме с някакви да откриваме някакви пещери, някакви готини работи вместо да играем Alpinist Simulator. Какво са? Да! Няма как да го направиш това в истинския живот. Курс за физиката. Добре. Живи и здрави, да сме до година дома, но това е важно. А, ето, тук има някакво име. Jonah! We made it! I see the ruins! Oh, God! Lara! Е, но ясно, цунами ще дойде. О, без искам ти сък спейс. Quick! Swim me to the other side! Така че... Here goes. Пичага. Още няма мога. Стой бе, врато, чакай. Е, сега го скачаме, няма шадови, бе. Бум! Лара, I can't hold you. The rope is slipping. И какво направя, врато? Какво направя, слабак? Поне това ли не мога да направиш, бе? Най-накрая. Толкова е напечен още от самото начало на играта. Чаках да ме запознае с механиките и всяка такива работи. Директно почна играта, писи майките, така почна играта за мене, брат. А, не бях далече между другото от предсказанието ми за цунами. Какво правим сега? Тя реално му каза да си ебе майките, това ли е смисъл? Get to the shelter му каза. Окей, това го скочих поне. За какво още има самолет тук, бе, брато? За какво? О, колко удобно падна тази скала. За какво има самолет тук, бе? О, не знам как го направи това. Никой не е.
Ледените висулки. Пълъсът. Jesus, thank you. Но трябва да се разкарам, възможно най-бързо усещам го. А тук нещо ми лагва нещо. Тия пещери много са дженерейтор. О, фак, брато. О, мадафака. Признавам си, наистина много епично. Признавам си. 10 от 10 винаги ми пали зипото. Хипато да хапато, хапато да хипато. Не знам защо на кътсцените са решили да ги капнат фреймовете на 30, но явно е добро решение от страна Square Enix. Мисля, че това са доста синематични фреймове. Трябваше на 24 ги направят даже. Така, нещо зарежда. 2 години по-рано. Спокойно, знам, че са 2 седмици, не съм глупак. Ще го изгледам това, се пак да видим за какво става просто. That we're all too swiftly taken from it. We age, we decay, we die. Египтяни. What do we leave behind? Bones? Dust? What of the soul? Does it endure beyond our earthly existence? I believe it does. A truth lies at the heart of many myths and stories. A truth not of science, but something more profound. The key to unlocking everlasting life. Okay. I may have found the next piece to the puzzle, but I'm not alone in this search. They're following me, watching my every step. I know them by name now. Trinity. An ancient violent sect designed on controlling the future of humanity. I must proceed carefully for the sake of my family. If anything were to ever happen to Lara or Anna, I could never forgive myself. Лара поне използва Windows, както гледам. Дори си е сложила парола, да не виждаме порното. О, графиката, брато, е... What the fuck, доса, наистина, не... признавам си, не съм играл игра с такава графика. В смисъл, има много игри, които са с много впечатляващи ефекти и така нататък, което наистина това е перфектно комбо. Или може би единствената игра, която до сега ми е вървяла с толкова добра графика на компютъра, сега да я знам. Наистина е уникална графиката на играта. Вау. Супер впечатлен съм. И самите кътсцени са много изпипани. Наистина, ево. На PlayStation съм играл игри като Watch Dogs, Battlefield 4, но наистина това наистина ги... Това наистина ги бие по графика. И като цяло и подвижение, по усещане, все едно гледаш филм, някакво, много готино. It's me, Anna. Oh god, I'm so sorry. What are you doing here? I saw the gutter press was attacking you again. I thought you could use some company. More lies. Were you followed? Followed? Of course not. What's going on? I think I found the tomb. Oh, you can't be serious. The myth of the prophet is real. Dad was right. Lara, your father was unwell. No, he was close to a great discovery, tangible evidence of the immortal soul. I loved Richard. Дано да не шуми на микрофон и да не е кенсър. Ако е кенсър, пак ще кача клипа, за да получите кенсър, така че спокойно. But Anna, he was right. It was everyone else who was wrong. The tomb's in Syria. Syria? Oh God, Laura, no. This is madness. Още не ми пука. Get your life. За какво се разказва в играта? Go home to the manor. You know I can't go back there. But this obsession ruined your father. I saw something. Something I... Колко добре е направена. I can't explain. Now I understand what Dad was going through.
It's all fairy tales. Nonsense. Don't go down this road. You know where it leads. It's the only thing that makes sense to me now. I'm going to find the Prophet's tomb, Anna. Okay, добре. Аре, отиваме някъде, не знам къде. Не ще правиме. Вау, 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 вау. Скорпионче. Сме май в Африка ли? Нямаме хайде къде сме, не видях на мапа. Доста ми прилича на Африка. There should be an oasis in the canyon just ahead. You're wasting your time. There's nothing out here. А, Сирия. Just keep driving, please. It's your money. Близко сме. Знаеш, че Сирия беше маркирана като море. Something isn't right. Или може би зад границата така са маркирана. Oh, that's just local militia. You told someone, didn't you? They paid better than you. You both. Damn, курс си платили повече от нея, обаче жалко ще разстрелят глупак. Ева, тапака да ева. Виж какъв е тъпа рабин. Те ще продаде за 2 кинта, бат. Аз съм сигурен, че е продал лара за 2 кинта. Ева, даже те стреляха на нещастни. Виж хубаво, платиха ти повече и какво. Сега ще купим по-хубав ковчег. Браво, пичага. О, да. Е, ногтите не сте ги направили много гати, но... пак става. Не съм, махам от тук. А, отново с тия кирки, писнай! А, т.е. не трябва да натискам този път, добре, добре. Винаги ли си носи Лара някаква кирка в нея, в такова... това как се казва за катеренето? Паси някаква такова като кирка. Не кирка точно, ами схванах ти идеята. Добре. Ми да, ама ще ходим към Сирия. Сено съм се напушил врата, така се мърда всичко. Окей. Сега така може ли да не падат само камъни, лавини? It was said the prophet's tomb was hidden in the cliffs above one of the forgotten cities. Legend speaks of an oasis where the prophet was laid to rest. Нека познаят, трябва да се катера точно по тези камъни, които са леко по-различни от останалите. Just Uncharted style. Не, това ме кеф има, не така че. Да, това не беше нужно да пада принципно, не? Тук не е нужда да скачам, обаче ето тука. Ако това Лара го скочи, наистина кур за физиката, брат, ако го скочи това Лара. То, реално, погледнете ъгъла, брат. Погледни ъгъла. Ти не можеш да се отблъскаш така, че да го фанеш отгоре. Но нека пробваме. Окей, явно може. Тук има рекичка, аз към си пина водичка, много ми се пие. Оно готино се го направи, вижте водичка, това е готина, брат. Виж колко е готино всичко. Could this really be it? Близи. Сладкище. Дженерейтът са пещерите. Incredible. Some kind of marker. Тук някакви неща на сирийски. Make out the translation. But this word. Prophet. This is it. Не го снапчатнеш и не питаш някой за помощ. Dad was right. Okay. Добре. Survival instinct, кое е това? О, Survival instinct е като го... А, ето това логиката. Явно това е като в Uncharted, когато си глупак и не знаеш какво да правиш и... трябва да си помислиш нещо. Мисля, по игра ти помага. Ама аз съм глупак, така че постоянно ще го цъкам това. Добре. Тук трябва... тук има нещо.
Мото. It's some sort of marker. Byzantine script, but I can't quite make it out. Greek translation skill. Защо? Защо гръцки в Сирия? И защо Jesus? He led his followers through the desert to the oasis. В Сирия. Грик? На гръцки ли са написани тези неща? Аз не мисля. Това не е гръцки, със сигурност по стените не е гръцки, врато. А може да е древногръцки? Аз не разбирам от такива неща. Чакай, виж какво има. A secret entrance. Добре, готино, но първо ще се върна назад, за да видя ето какво има. На тази врата, реално. Това беше вратата, на която ще върнеш. Ето кой горе. Това е интерактно с това. They're after the tomb. I've got to find it before them. Добре, ще едно трябва да се разкарам. Тук иска да прочета стената и да какво има. Ама не, чакай, аз съм глупак, не. Трябва да се върна назад да дешифрирам това, защото нали включих левел едно тако. О, найс. О, състав се отваря менюто за някакви глупости. Achievement и всякакви такива глупости. Готино. It's amazing. If only dad could have seen this. Продължавам да се изумявам от красотата на тази игра. Jump around. Аз съм дошъл тук заради екшена, в смисъл като цяло ме кефа такива неща, така че... Scramble, това не го прочетах, но... не ми каза, че трябва... Ето така да правя, да, ето така да правя. Не трябва да правя, не, ей, поне паднах долу в реката. Но се размазах и умрях. Окей. Така сам. Е, просто съм свикнал да цъкам настрани, то трябва просто да цъкна е така нагоре или просто натисна спейса нагоре, някакво аз обаче съм абсолютен идиот. То няма на къде да скоч... А, има бе, има, мога да скоча там. Добре. А, не ми кажа, че трябва да скоча нагоре, брат. Найс бе! Дъбъл джъмп. Те са вече тук. Got to get inside. Трябва да балансирам или просто трябва да ходя напред, вече трябва да балансирам. И джъмп. Ръката шеница. Разбирам в Uncharted Nathan Drake е пичага, е супер печен и супер здраве, обаче как по дяволите една жена успява да издържи толкова много на някакви такива фриран работи, брат. Тук цяло да се... Е така да се хванеш на такова ръбче, супер трудното. Па камо ли да скочиш на такова ръбче някакво. Доста ОП са направили Лара. Винаги с тази кирчица обаче. Тук трябва да има нещо. Да това е интерактно с това. Но някакви мечове, някакви готини работи има. Вау, пайжината даже са направили готино. Ура, what the fuck? Докъде стигнаха игрите някакво? Графиката е толкова развита на игрите, наистина много се изумявам. Damn it. Come on. Не знам защо съм толкова впечатлен, честно. Не знам дали вие сте... О, копеле! Не знам дали вие сте впечатлени, но аз наистина съм доста впечатлен. Но ще спра да говоря за графиката наистина. Ако това ви дразни, предполагам, сигурно ви дразни да го повтарям през 2 секунди. Скорпиончета, всичко под контрол. Тук някак стоя... Какво ще си е казал да я влезна в тази пещера? Това е супер добрата идея. И е умрял. Ако ти видя толкова много черепи си казвам, брат, той е ясно също, че я ще умре. Да си хова по-вре. Добре. There was a battle here. Armed soldiers against religious pilgrims. Но, пичове, мисля, че тук ще приключим. Ето, сейфам го. И ще се върнем в следващия клип, който ще продължим по-напред, да видим какво се случва. То клип беше за да видя дали ще ви хареса все пак главно играта. Ако ви кефи и искате да снимам на Tomb Raider, ще снимам на Tomb Raider. Ето, сейфнало се, 1% комплит, всичко под контрол, значи няма да се пребъдат бекъп файловете и всички прости. Най-тъпото изречение казах току-що, но, добре.
Това е всичко от мен, надявам се ви е харесало клипчето. Ако искате още Tomb Raider, дайте един тъмп зад... Стой сам. Така, значи. Това е всичко от мен. Дано ви е харесало клипчето. И ако ви е харесало, дайте един thumbs up и напишете отдолу в коментарите и ще има още Tomb Raider. Това исках да кажа. Езика ми доста се преплита и мисля, че време се напавкаме и всичко да под контрол. Дано това е всичко от мен. Аре, чао!